този урок се връщаме отново към темата за предлозите. Вече е ясно, че тук няма място за някакви особени граматични разяснения. Употребата на предлозите се учи на изус и с практика. Вече се спряхме на най-големите групи предлози. Тези, които изразяват време и отговарят на въпроса кога. Тези, които определят мястото и отговарят на въпроса къде. Освен тях, има още няколко по-малки групи предлози, които ще разгледаме общо, без да ги разделяме по функции. За да възприемете по-лесно всички тези предлози, ще използваме сравнения с английски език. Там, където има сходство, ще го отбележим. Там, където се явява разлика, ще обясним откъде идва и ще се постараете да запомните българският предлог. In the picture, you see a man. На картината виждате един мъж. На английският предлог in в случая на български съответства предлога на. На картината. In the picture. The man is sitting at a table. Мъжът седи до една маса. At в случая се превежда до. There is another chair opposite the man. Има още един стол срещу мъжа. Opposite срещу. On the table are a laptop and a calculator. На масата има лаптоп и калкулатор. On, на. There are three kids in the room. В стаята има три деца. In, в случая на български се превежда в. In the room, в стаята. The girl is standing between the two boys. Момичето стои между двете момчета. Between, между. The boy with the green shirt is on the left. Момчето с зелената риза е отляво. Тук виждате сериозна разлика. За разлика от английския предлог, на български използваме наречие, за да кажем от лявата страна. The boy has a photo in his hands. Момчето има снимка в ръцете си. In, в. The kids are looking at his photo. Децата гледат неговата снимка. Отново виждаме сериозна разлика. Българският предлог гледам не изисква предлог, а действието преминава пряко върху обекта. We were talking about you. Говорихме за теб. About – за.
These flowers are for you. Тези цветя са за теб. For за. She is very good at skiing. Тя е много добра в ските. At в. I'll send the check to you by post. Ще ти изпратя чека по пощата. By по. He did it by hard work. Той го направи с усилена работа. By със. My grandmother learned Bulgarian at 45. Баба ми научи български на 45 години. Забележете, за изразяване на възраст на български предлогът е at, на. I'm going to the theater with my sister. Отивам на театър с сестра ми. With sus. This short excursion will take you right into the heart of England. Тази кратка екскурзия ще ви отведе право в сърцето на Англия. Into в. Of на. Prices have risen by 5%. Цените се повишиха с 5%. By с. They are getting out of the taxi. Те слизат от таксито. Out of, от. We are getting off the train. Ние слизаме от влака. Off, от. This present is from her. Този подарък е от нея. From, от. Symphonies by Mozart. Симфонии от Моцарт. By, от. I have read 5 pages of the book. Прочетох 5 страници от книгата. Of, от. They are getting on the bus. Те се качват на автобуса. On, на. Enter the car, please. Влезте в колата, моля. Тук отново откриваме съществена разлика. Английският глагол се употребява без предлог. Enter the car. Но на български казваме влизам в колата. Да повторим още веднъж. Предлозите не искат разбиране, а много упражнения и практика. Ето защо времето ни до края на урока ще бъде отделено на упражнения.
Допълнете предлога в изречението. Ана е в офиса. Приятелят ми е много добър в плуването. Не сядай на този стол. Телевизорът е в ъгъла на стаята. Имаше ли много хора на концерта? Олга е студентка в Софийския университет. Той беше ударен от топка. Тя дойде с кола. Ще изпратя писмото по имейл. На колко години е той? Няколко са предлозите, които изразяват цел и предназначение. I'm applying for the post of a teacher. Кандидатствам за място на учител. For за. Kate bought a doll for her daughter. Катя купи кукла за дъщеря си. For за. She smiled at the girl. Тя се усмихна на момичето. At на. А сега сами определете правилните предлози. Ставам в 8 часа. Рожденият ми ден е през месец декември. Банката е на ъгъла. Както в английски език, така и в български, два различни предлога изразяват посока на движение, в зависимост от това дали имаме намерение да достигнем целта или тя служи само като ориентир за посоката. I'm going to Paris. Отивам в Париж. Отивам в съдебната палата, в Министерството на здравеопазването и така нататък. В този случай предлогът в изразява достигане на целта. The unknown man walked towards the center of the town. Непознатият мъж вървеше към центъра на града, към магазина, към летището и така нататък. Посоката е ясна, но нямаме информация
дали тези обекти ще бъдат достигнати. Посочването на ден в английски език използва предлога on. On Monday. На български за посочване на определен ден се използват два предлога. В понеделник и на първи. My brother is coming on Friday afternoon. Брат ми пристига в петък следобед. В сряда, в понеделник, във вторник и така нататък. They were very happy on their wedding day. Те бяха много щастливи на сватбения си ден. Предлогът, означаващ точно време на английски, е at. At 8 o'clock. В български се използва отново предлога в. В 4 часа. В 7 часа. В полунощ. Ето още няколко примера за изразяване на време. Сравнете английските и българските предлози. I like to go swimming during the summer. Обичам да плувам през лятото. Забележете! Българският предлог за по-продължителен период от време е през. Спомнете си, че на български се казва през януари, през февруари, през ваканцията, през отпуската, през семестъра. She has been learning Bulgarian for 3 years. Тя учи български от 3 години. Или тя учи български 3 години. Обърнете внимание, че за предаване на продължителност от време на български не използваме предлог за разлика от английския. Можем да кажем, тя учи английски 3 години. She has been writing this article since last night. Тя пише тази статия от снощи. Since от. От петък, от миналата година, от сутринта. The computer printer is on the table next to the computer. Принтерът на компютъра е на масата до компютъра. Аз не видях офиса, макар че стоях точно до него. Ключовете от колата ми бяха на таблото, но аз не можех да ги видя, защото бяха под едно списание. Дора пристига
На 26 януари в 2 часа след обед. Тук вали сняг всяка година през декември. Ние винаги излизаме и играем в снега на Коледа. Михаил тръгва в петък след обед.